след 3-годишна пауза една от най-популярните млади изпълнителки у нас се завръща на музикалната сцена. Новата й песен "Нежност" вече е факт. Но какво предстои? И защо чакахме тази нова песен на толкова дълго време? Сега ще си говорим с Криси и не само за това, разбира се, и за Великден, и за традициите в нейното семейство. Крисия, здравей, радвам се, че си тук. Здравей, аз също. Кажи ми преди всичко, тези дни около Великден, ти с какво ги свързваш и как ще отбележиш днешния ден, а и утрешния? Ами, като цяло винаги ми е много празнично. Тези дни са изпълнени с много чудеса, както всеки един ден, но важното е да го осъзнаваме, когато идва така, ето, сетете се, че всеки ден е празник. И много се вълнуваме, цялото семейство сме се подготвили за празниците и... Ще се съберете ли вашата голяма женска дружина? Разбира се, както винаги, най-смелите жени. Кой боядисва яйцата, кой прави козунаците, кой е дено готово? Ами, честно да ти кажа, вчера до 1 часа сме месили тесто за козунак. И беше много вълнуващо, защото за първи път с сестра ми правим козунак и беше доста предизвикателно. Добре ли ви се получава? За първи път ли е или е вече така добре отработена рецепта? За сега е оставено да вкисне. Ще видим тази сутрин, като се прибера, какво ще направим. Да разбирам, че сте си разделили задачите. Козунака от теб и от сестра ти, от майка ти яйцата или как? Всичко е от нас, всичко е от нас. Мама да си почива. А тук ли ще празнувате или... Да, в София сме си и можем да посетим и Разград скоро. Кажи ми, в дните около този празник, мислиш ли си повече за чудесата, за нещата, които искаш да ти се случат, големите неща от тук насетне, или се връщаш към някое голямо чудо, което вече си изживяла и за което благодариш? Ами, аз не се връщам, защото аз винаги съм там. За мен наистина, както казах, всеки ден е чудо. И не се спирам да вярвам в... То е безкрайно просто. Всичко е толкова безкрайно, че не се спирам да вярвам в всичко, което може да ми се случи в живота и винаги отваряме така вратата и прозореца в живота си за по-широки места. Най-голямата ти мечта сега? Най-голямата ми мечта винаги ще си една и това да бъда здрава и семейството ми да бъде здраво. Да бъда щастлива и да не обезмислям живота си. Много хубаво е това, което казваш и знам, че музиката неизменно има роля в твоя живот, то няма как да е другояче. Силна. Дълго време чаках. 3 години. От Витамин, нали така, до Нежност, новата ти песен. Защо? Къде беше Крисия през това време? Честно да кажа, аз за тези 3 години научих едно от най-ценните неща и това е търпението. Защото аз не мога да действам и да се втурвам в недомислени, безцелни проекти. Просто работата си е една, обаче чувството е безценно и аз в момента се чувствам готова да представя себе си наистина изцяло в музиката си. Различна е тази Крисия, която виждаме в твоята нова песен "Нежност". Допускам, че ти искаш да те виждаме вече по друг начин. Кой е новият ти път? Коя си новата ти? Ами, новия ми път бих казала, че по-скоро е по-осъзнатия. Този, който искам да покажа на хората, че не живеем просто в една илюзия и да си отваряме очите и да бъдем на щрек. В песента реално говоря за точно това и говоря, че илюзията реално е посланието, което така подсказва да си отворим очите и да самоуважаваме себе си повече. Много тъга видяха част от твоите почитатели в тази песен. Казват, Крисия вече живява любовни разочарования, затова ги възпява. Така ли? За себе си ли пишеш тази песен или по-скоро за живота, в който живееш? По-скоро не е много директно към мен. Посланието е много широко казано. Може всеки да си го възприеме по собствен начин. Но тъга не бих казала. По-скоро бих казала, че споделям чувствата си. И споделям това, което повечето от нас трудно успяват да седнат и да кажат: аз не се чувствам днес добре, и избягват темата. Аз предпочитам, че да говоря за това, отколкото да сдържам тази емоция, защото в един момент тя избива. В крайна сметка. Какво искаш да кажеш на тези хора и с тази песен и по принцип, които не се чувстват много добре, а не могат да го изразят, прикриват го или не усещат, че ще бъдат разбрани, ако си го признаят? Да, бих казала, че е нужно да се говорят, без значение дали с Господ, дали с някой до теб, дали с приятел, дали с семейство. Просто е нужно да се говорят, за да може това да преминава. Той като химичен елемент. Просто преминава, прави си действието и това е. Смятам, че наистина просто трябва да се комуникира и да вярваш повече в себе си, защото всички заслужаваме и всички сме много ценни на тази планета. И всички преминаваме през много трудности. За съжаление, животът е такъв. Кои са тези трудности, които теб обаче лично в твоя живот мотивираха да стигнеш до тази песен? Не знам, мен винаги чисто интуитивно нещо ме е поддържало отвътре. Имам си една вътрешна опора, колкото и примерно да съм се чувствала наистина
прозрачна и безсилна и една такава просто мъничка. Аз съм се хващала така отвътре за сърцето и съм си казала, ти можеш, ето аз съм с теб. И винаги вярвам в себе си до такава степен, че без значение кой е до мен, без значение дали има някой въобще до мен, аз няма да се откажа от себе си, защото това е моя живот и аз наистина трябва да дам всичко от себе си за себе си. Кажи ми, сбогува ли се тази Крисия, която виждам срещу себе си днес, с онова момиче от детска планета? Не. Няма как да се сбогувам с нея. Тя е част от мен. Миналото е и бъдещето. Няма как. Всичко е навързано. Искаш ли обаче сегашните ти почитатели, тези, които виждат тази голяма, променена, нова, помадряла Крисия, да забравят за онези песни, за това малко момиченце, или по-скоро искаш да си ги вземеш и да ти стане част от нови по-широк кръг почитатели? Не мога да направя така, че да оставя аз в миналото или да оставя хората да я оставят там. Просто тя е част от мен. И ако хората, които слушат музиката ми сега, биха слушали миналата ми музика, така че аз съм си аз. Занапред в музиката ли ще вървиш? Защото си спомням, че беше разказвала, че и актьорското майсторство много те привлича, театъра, киното, сцената. Къде ще видим Крисия занапред след нежност? Надявам се и в киното, но те са навързани. Всичко е една обиграна роля, в която аз си се представям и в киното, и в това да бъда артист. Всичко се върти в изкуство. Знаеш ли, не знам дали си даваш сметка, че тази година се навършат 10 години от онази Евровизия, в която вие взехте най-доброто, всъщност второ място, което страната и някога получава на този конкурс. Това за теб каква равносметка е такава една годишнина? Трудно ги осъзнавам. Наистина, това звучат много години, защото, нали, знаеш, както се говори, времето става все по-бързо и по-забързано. Обаче, все едно беше вчера. Не мога да променя факта, че за мен това е един от най-важните моменти. Той винаги ще стои така. Днес, вчера, утре. Той просто е близо до мен и много ми даде този момент. Трудно ли ти беше след този огромен връх, който ти тогава изкачи толкова малка, човек да продължи да се движи толкова по-високото, а не да падне надолу и отново след това да търси начин да се върне там, където е бил? Не, точно защото аз смятам, че ние трябва да намираме себе си покрай тези моменти. И ако не си даваме равносметка, че можем да бъдем и в тази крайност, и в другата крайност, ние няма как да преценим какво реално е за нас и кое не е. И смятам, че целият този процес, който съм направила до сега, цялата ми пауза, всичко е било с една и съща мисъл и това е да давам и да предавам. Страхотно е това, което казваш. Знаеш сигурно, че след няколко дни пък е голямата Евровизия за вече големите. Искаш ли това да бъде една твоя нова сцена в бъдеще и на финала на нашия разговор? Въобще, къде искаш да видиш Крисия след някоя друга година? Искам да видя Крисия на върха на свободата. Искам и това да предавам на хората. Искам да се кача на върха на любовта с изцяло чисти намерения и просто да предавам само любов, защото хората много заслужаваме това, особено в момента. Много ти благодаря, че беше наш гост. Стискам палци на теб и на прекрасната ти песен. И знаеш, с теб сме във всичките ти нови начинания. Ще се радваме да ни ги разказваш, така както ни разказа тази песен. Крисия беше гост на Събуди се, а сега нещо отново интересно.